се радвам да се видим в този, макар и леко не обичайен формат. Както знаете, ние още на 1 ноември, след като правителството не внесе бюджет, внесохме проект за решение за декларация на парламента, с което да задължим кабинета да внесе бюджет за 2023 година. Вместо това беше внесен един закон за удължаване на някои от разпоредбите на текущия бюджет, който закон според нас е неадекватен на икономическите условия, които драматично са се променили от приемането на бюджет 22 и от приемането на организацията. Но по-притеснителното е, че в случай, че не се сформира кабинет, няма да има време за истинска бюджетна процедура, ако тя не започне сега, което означава, че този закон ще трябва да работи до 30 юни до година, поне. Ако изборите са март, април месец да се направи парламент, май месец правителство, той докато подготви и внесе бюджет, и знаете, че отнема между месец, месец и половина приемането на един бюджет, това означава поне до края на юни, началото на юли да трябва да работим с разпоредбите на текущия бюджет. Това не е дообмислено от служебния кабинет. В поредица от изслушвания и в бюджетна комисия, в комисия по въпрос на Европейския съюз, стана ясно, че тяхното планиране е за първо три месече. Което означава да има редовен кабинет. Ние трябва да може да планираме и за формата, в който няма редовен кабинет. И съответно сме силно притеснени и призовахме нееднократно кабинета да внесе пълноценен бюджет, който да бъде разгледан в парламента и съвсем отговорно да се отнесем към това да се състави един разумен, реалистичен бюджет без прекомерни дефицити, което според нас е напълно възможно. Знаете, че имахме две актуализации в много подобна ситуация, абсолютно предизборна. И там, въпреки така шум и желания и така нататък, крайна сметка се постигнаха параметри, които за миналата година гарантираха дефицит от 3%, за тази година се очертава, че дефицита пак ще бъде около 3% финално, като се изпълни бюджетната програма. Бихме искали да чуем и вашето мнение по въпроса. Част от колегите изразиха мнение в бюджетна комисия относно закона, но по-скоро относно как вие виждате липсата на бюджет до година. Това знаете, че ще се отрази на конвергентния доклад и съответно най-вероятно, ако нямаме бюджет до юни месец, шансовете да влезем в еврозоната от 1 януари са нулеви в общи линии. Тази липса на предвидимост и на параметри, как бих се отразили на бизнеса и дали според вас това е разумен подход или трябва да се търси някакъв друг подход. Освен това, има и редица мерки, които ние сме разглеждали като предложение за облегчаване на административна тежест, така нататък, които също бихме искали да обсъдим като втора точка, за да видим кои от тях срещат подкрепа сред вас, кои от тях смятате, че не са толкова смислени, ако има други мерки, които смятате, че са смислени да бъдат добавени, също да ги разгледаме и в живота на този парламент, колкото и да е той, да придвижи максимално това, което е възможно напред. Ще само да добавя, ние неведнъж с вас сме се виждали и сме говорили колко е важно за бизнеса да има някакво ниво на сигурност, някакво ниво на прогнозируемост. И това, което ние се опитваме в тези разговори да направим, е, че независимо от политическия риск, който в момента има в страната, с всичките договаряния, първи, втори, трети мандат, неясноти, дали ще има кабинет, дали няма, да разделим този риск от чисто финансовия риск с бюджета. С други думи, нищо не пречи на политическите партии в този парламент, докато се обсъжда всичко друго, да се приеме бюджет с ясни параметри, както и господин Василев каза, дефицит под 3%, но от друга страна сигурност за бизнеса, за мерките за бизнеса, които са основополагащи. Така че от ваша гледна точка, поне от бюджетен риск, да нямате. А не просто да не се знае дали този бюджет ще е до март, до април, до юни и да има тази несигурност. Това е съвсем възможно и двата риска според нас трябва да се разделят.
и реално търсиме вашето мнение, да видим дали това виждате като разумен подход. Уважаеми госпожи и господа народни представители, продължаваме промяната, уважаеми колеги. Работодателските организации на заседание на Националния тристранен съвет подкрепиха този подход с удължителен закон, изхождайки от създалата се практика миналата година. Всъщност така се постъпи, когато нямаше редовно правителство, и от нагласите на народните избранници, гледайки напред към предстоящи извънредни скорошни предсрочни избори, да се състезават в популизъм за одобрението на избирателите. И смятаме, че по този начин специално управителен съвет на ЕКБ с обща такава позиция и за след задълбочени обсъждания, че това би създало оправдани рискове пред макроекономическата и финансова стабилност за страната, която има нужда от заздравяване, а не до разваляне. И предвид на амбициозната задача за влизане в еврозоната към 1 януари 2024 година и предвид на съществуващите стойности на дългосрочни лихви, дефицити, инфлация и изискванията от Маастрихт. Обръщам внимание, че вероятно тази година ще завършим с по-малък дефицит, главно защото не се състояха инвестициите, което е лошо. И на практика стана това, за което предупреждавахме, се заеми, се плащат увеличени разходи за издръжка на държавна администрация и за пенсии. А не със заеми да се правят инвестиции, защото инвестициите не се направиха, а разходите, увеличените за издръжка и за пенсии, си върват. Обръщаме внимание, че сега действащия бюджет всъщност не е бюджет адекватен към 1 януари тая година, е бюджет адекватен към 1 юли, по-скоро към 1 октомври. И няма за нас голяма драма, ако има известно дефазиране на календарната и финансовата година. КЕВР прави ценови решения от 1 юли до 30 юни на следващата година и това е практика. Тя и със закон е установка. Тоест такова дефазиране е напълно допустимо. Пенсиите са актуализирани последно от преди месец, а не от преди година. Нещо повече, нетният коефициент на заместване отива над 70% вече, което е един много добър нетен коефициент на заместване на доходи. Смята се, че 60% е добър коефициент на заместване. Не казваме, че пенсиите са високи, а казваме, че коефициента на заместване на доходи, т.е. сравнено с осигурител, ните ставки, сравнено с осигурителния принос, сравнено с това, което получават работещите, които изплащат пенсии, са вече адекватни и даже над средно. Защото се смята, че 60% заместващ доход е адекватния доход за хора, които не работят. Т.е. 40% са разходи, свързани с работата. И при това става дума само за първия стълб. Са тези 71% нетен коефициент на заместване. Към тях се прибавят и, макар и много по-малък размер, вторите пенсии за родените след 59-та година. Тоест ние тук съзираме голяма доза популизъм, насочен към нашите родители, като към потенциални избиратели. Това важи и за максималната пенсия от 3400 евро, защото
лимитираната пенсия от максималния осигурителен доход от порядъка на 2000 лева. Но това е дребен детайл. Точно затова ние дадохме своя принос в неподклаждането на популизма, като не артикулираме много активно и настойчиво нашите 10 годишни предложения, например за възстановяване на временната мярка първите 3 дни болнични да се плащат от предприятията. Имаше при предишната криза такова антикризисно решение, антикризисна мярка, която трябваше да действа за малко и тя продължи повече от 10 години. Предприятията плащат втори път тези първи 3 дни болнични, веднъж като осигуровки за тези рискове и втори път, когато се случи риск. Друго такова брадясало решение, което чака, е таксата битови отпадъци. Ами, това е една такава борба повече от 20 години, която е продължила. Ние сме последната и единствена държава в Европейския съюз, може би в целия цивилизован свят, където таксата битови отпадъци не е функция на битовите отпадъци, е функция на активи, което тласка в сивия сектор инвеститорите, за да отчитат по-ниска стойност на инвестицията и оттам на таксата битови отпадъци и не създава предпоставки за правене на по-малко буклук и за оползотворяване на тези отпадъци не като отпадъци, а като суровини. И това се отлага. Последното отлагане беше заради преброяването. Сега казаха, понеже много закъсняли резултатите от преброяването, вече не са адекватни и не може да ги използваме за определяне на такса битови отпадъци. Класовете за прослужено време. Ние сме последната страна, където този рудимент от плановата икономика остава да действа. Административно определени, задължителни проценти за прослужено време. Много отдавна такова нещо няма в културните държави, а някъде никога не го е имал. Има много по-подходящи начини за насърчаване на приноса на хората в труда. Тоест, ние се отказахме от тези, казвам само три, но те са поне 30 такива, малки и по-голями реформи, точно защото няма формирано, устойчиво правителство, излъчено от парламента, което да формира политики средносрочни и да провежда активно реформи. И в този вид на състояние на държавата и на управлението, ако тръгне едно наддаване в парламента, много лесно ще се докараме до гръцкия сценарий. Последните 20 години стандарта на живот в Гърция е спаднал. И това, което всички казват, ама не може да се намалява минимална заплата, не може да се намалява пенсия. Е, в Гърция може. И там дойде Международния валутен фонд като кредитор от последна инстанция и каза, ще ви дам пари за пенсии и заплати в бюджетната сфера, но трябва да ги намалим. Трябва да има някаква консолидация и сходимост. Тоест, това са опасенията, които според нас не са, са променили, не са отпаднали, за да променим и становището си спрямо от това, което имахме в Тристранния съвет. И едно правителство, излъчено от парламента, ще подготви на базата на политиките на партиите, които са го излъчили, бюджет за цялата година, който да не осуети влизането ни в еврозоната. За нас важен национален приоритет и вие сте го писали в 16-те си политики, еврозоната и Шенген. Ние тук бихме добавили и ОИСР към тези три цели национални. Нашите притеснения са, че ще се осуети приемането ни в еврозоната в една такава ситуация към 1 януари 2024 година, а може би и за много по-дълъг период. Може би да спъл тук. Ние сме се подготвили по 16-те ви политики с кратки такива препоръки, да ги наречем, съгласие, несъгласие. Ако смятате, че това е важно, може и за това да поговорим след това.
Със сигурност и през 16-те политики ще минем политика по политика. Може би само няколко бележки относно изложението. Първо, абсолютно сте прав, че една от причините да има по-малък дефицит е, че не се изпълнява капиталната програма. Другата причина е, че ще има повече приходи, отколкото са заложени в бюджета. С около 2 милиарда повече, най-вероятно. Това всъщност означава, че към момента всички заеми, които са взети, следят сметката на правителство БНБ. Нито една стотинка от заемите не е ползвана нито за плащане на пенсии, нито за плащане на заплати. Знаете, че фискалният резерв е над 13 милиарда в момента. Т.е. всичко, което е взето като заеми, или е върнат предишен натрупан дълг, нали, предишните правителства съответно рефинансиран, или парите са в сметката на БНБ. Нямаме към момента използвани средства за заплати и пенсии. Най-вероятно няма и да имаме към края на годината, тъй като капиталната програма се очертава да бъде около 4 милиарда изпълнена, горе-долу толкова ще бъде и дефицита, т.е. заемите ще бъдат изцяло за капиталната програма. Ако въобще бъдат ползвани. Другото нещо, което според мен е важно да отбележа, е, че вашето изложение, както и в подготовката на служебния кабинет, седи предположението, че ще има редовен кабинет. Миналата година, когато беше приет удължителния закон, първо беше 13 декември и нямаше време да се развие бюджетна процедура в рамките на годината. Сега сме 10 ноември, все още има такова време. Но второ, имаше гарантиран редовен кабинет, който беше започнал вече работа по подготовката на бюджет, който съответно беше и приет, знаете, на 24-25 февруари беше приет бюджета. Ако влезем в хипотезата да няма редовен кабинет, за която също трябва да сме готови, когато разберем, че тази хипотеза е реалност, няма да има време да се прави бюджет от нулата и да се приема. Защото една такава бюджетна процедура е, знаете, месец и половина. И тогава общата ни цел за влизане в еврозоната със сигурност ще бъде осуетена, защото с удължителен закон няма да влезем в еврозоната. Това мисля, че всички сме съгласни. Нещо повече, фискалната стабилност и лихвите, за които говорим, също ще бъдат силно застрашени, защото ние имаме да рефинансираме дълг до година, март месец, от над 3 милиарда. И аз искам да видя лихвите, на които ще вземем дълг, при условие, че нямаме прият бюджет за съответната година и сме в процес на избори. Видяхме какви бяха лихвите при само политическа нестабилност с ясна фискална рамка за тази година. До година, ако сме без ясна фискална рамка и в политическа нестабилност, нещата ще бъдат много драматични, поне според нас. Мисля, че идвайки от бизнеса и на вас ви е ясно, вие нямате бизнес план за годината, отивате да искате от някой дълг. Няма как да стане. Така че от тази гледна точка по-скоро бихме искали да видим според вас кой риск е по-голям. Риска от популизъм, като два пъти видяхме, че все пак стигнахме до разумни бюджетни ограничения и това са и нагласите на повечето партии в парламента, с които ние говорихме. И ГЕРБ искат 3% дефицит, и Демократична България искат 3% дефицит, ние сме за 3% дефицит. БСП казаха, че за тях е допустим по-висок дефицит. Другите партии ще се чуем следващата седмица, имаме срещи. Но като цяло има мнозинство за това дефицита да бъде задържан в рамките на 3%. Има дискусии за това каква точно ще бъде макрорамката, какви са прогнозите, какво ще бъде БВП до година, съответно върху какво ги изчисляваме тези 3%, колко приходи, колко разходи. Но няма нагласа за някакви, как да кажа, безумни дефицити, които да поставят страната под риск. И нашето мнение е, че е много по-добре да има бюджет, защото той премахва част от тези рискове, отколкото да няма бюджет.
И наблюдавайки как се развива политическия процес, честно казвам, аз лично не съм оптимист, че този парламент ще успее да излъчи кабинет. Мисля, че и отвън, като го гледате вие, предполагам, че изглежда по същия начин. Да, заповядайте. Благодаря за колегите, които не ме познават или сме се срещали. Мария Минчева, Българска стопанска камара. Едва ли ще чуете нещо много по-различно от всичките работодателски организации, които сте поканили, защото нашата позиция е ясна, че ние на Тристранния съвет сме изразили една подкрепа към подобен подход. Аз мисля, че абсолютно безспорно, че за бизнеса е най-важно да има предвидимост и да има редовен бюджет. Не само поради това, че ще има някакви фиксирани числа, но всъщност най-важното е, че бюджетът е еманацията на политиките, които се правят от едно правителство. Ние сме в една политическа криза, която за нас е много по-притеснителна от това, че няколко месеца ще действа сегашния бюджет, който миналата година го прекроявахме три пъти. Колкото и да се дава практики с различни държави, аз мисля, че нашето ниво на зрялост не предполага да правим 6-7 актуализации, господин Василев, гледам вас, защото вие вчера давахте примера с Холандия, която прави 7 актуализации. Но България вече много драстично изостава с всякакви политики, които трябва да прави, за да движи икономическия растеж по един устойчив начин. Ние действаме адхок, ние действаме антикризисно и докарваме числовите резултати до някакви величини, спазваме някакви рамки, но в крайна сметка двигателя на икономиката не може да стартира, ако няма правилните политики. Всъщност, ако няма едно редовно правителство, независимо какъв е неговия състав, за нас е много по-голям риск от това всяка партия, действаща в предизборна обстановка, да се опита по някакъв начин да излезе с предложения, които малко или много са ориентирани по-скоро към очакванията на избирателите, отколкото са съобразени с реалностите. И това е основната причина ние да подкрепим подход такъв, да бъде удължено действието на сега действащата бюджет, а не да се предложи нов. Независимо от това какъв ще бъде дефицита на тази година, промените, които се извършиха в пенсионната система, те не бяха изградени върху принципна основа. Аз вчера изложих някои числа, че каква сума е предвидена по линия на швейцарското правило и каква сума е предвидена с актуализацията, която всъщност вкара COVID-добавката вътре и увеличи доходите с 10%. Всъщност това е, което се случи миналата година. И ползвам повода да направя един кратък коментар по отношение на две ваши изявления, които едните са свързани с кодекса за социално осигуряване, другите са свързани с минималната работна заплата. Едното послание, което бих искала да отправя към вас, че стремежът си да се погрижите за това доходите на хората да бъдат достойни, се правят предложения, с които се опитваме да се решат проблеми, които са трупани над 10 години, те да се решат в рамките на една година. Ако ние имаме идея какъв да бъде адекватният размер на тези доходи, за които вие правите предложение, това при всяко положение трябва да се случва плавно в годините и да има някаква предвидимост, не всяка година да се чудим какъв ще бъде размера на минималната пенсия, на максималната пенсия, на максималния осигурителен доход, на минималните осигурителни доходи и така нататък. Предложението, което правите за промяна в швейцарското правило, добре е да консултирате с специалисти в областта на осигурителното право, защото избирайки само един индикатор, дали да бъде ръста на инфлацията или ръста на осигурителния доход, и то умножено по 200%, всъщност създава риск от деформация на тази система в един дългосрочен план и не случайно е кръстено швейцарско правило, защото има някакъв баланс, той е правен от швейцарец. Така че е хубаво, когато се правят предложения в тази посока, извън числовите ефекти, които ще се постигнат за увеличаване на доходите, да се преценява много внимателно ефекта върху цялата система. И втория принципен коментар, който искам да направя, това е по отношение на директивата за адекватни минимални работни заплати. Парламентарната група на БСП вече внесе такъв законопроект. Ние сме чували от ваши публични изявления, че също искате да фиксирате в
кодекса на труда този критерий. Апелът ни тук е наистина да се обърне сериозно внимание на текста на самата директива, който задължава държавите да създадат механизъм, в който да се определят националните критерии, но това не става с акт на държавата, това става съгласувано с двете страни, работодатели и синдикати. И става съгласувано с двата типа показатели, социални и икономически. Защото в момента се говори само за социалния показател, за издръжката на живот, но не се говори за производителност на труда, за общото равнище на заплащане и за какви са тенденциите за икономическо развитие. И това за нас е действително важни въпроси и смятаме, че трябва да бъдат уредени по един нормален начин в диалог и с двете страни, в които са ангажирани по темата. Една дума по отношение на еврозоната. Всички декларират датата 1 януари 2024. Бизнеса най-отрано го прави. Но всъщност липсва информационната кампания, липсва създаване на условия в общественото пространство за доверие по темата. Липсва експертния анализ. И тук смятаме, че държавните институции са задължени в тази посока, защото всеки се заиграва с страховете на хората. И дори да се приемат измененията в закона за БНБ през януари, така както е предвидено и в плана за възстановяване, ако не се създаде среда, в която хората да имат доверие, в момента хората нямат доверие на нищо. Тази дата все повече ще се отдалечава, независимо от това има ли бюджет или няма бюджет. Още нещо искам да кажа, с което приключвам. Това са инфлационните пари. Това, че в момента има едни приходи от инфлацията, не означава, че до година ще ги има. Но ако ние увеличим трайно административно всички доходи, разходите ще останат. И този подход за нас не води до устойчивост. А ние трябва да се стремим към устойчиви политики. С това спирам, надявам се да е било полезно. Много благодаря за тези коментари. Всъщност една от причините защо правим тази среща е точно защото диалога не трябва според нас да се води само на едно място. Ние трябва да можем да го водим и в парламента, и на ниво кабинет. И много се радвам, че сте тук точно за тази дискусия. Другото, което така искам да отразя, е, че всъщност реалният ръст на БВП за тази година всъщност е много добър. Той е много добър по две причини. Знаете, че би трябвало в първите 6 месеца е около 5%. В средата на кризата ние бихме Германия, бихме други европейски страни, а и това говорим за реален растеж, нали, изключвайки инфлацията. Това се случи и поради факта, че тези социални плащания влязоха реално в потребление. Увеличавайки минималната пенсия, знаете, че всъщност всеки лев увеличаване на тези хора, на средствата, те директно отиват в потребление. И въпреки, че имаше най-невероятни кризи, които се случиха за толкова малко период, от войната до енергийната криза, до газа, до всички тези неща, заедно с вас успяхме да постигнем този растеж и успяхме едновременно с този растеж да дигнем над 1 милион човека над линията на бедност. Защото тук, когато говорим за линията на бедност, това са всъщност наистина хора на ръба и когато има една инфлация двуцифрена, реално този факт е от огромно значение. Когато говорим за политическия риск, ако трябва да сме откровени, единственият начин да предпазим България дори от най-така силно националистическите и крайни политически партии, когато хората, които са близо до линията на бедност, не се остават под нея. Това би направил реалния политически риск, който до този момент, слава Богу, не виждаме. Така че всъщност икономическият реален растеж, социалните мерки и политическият риск, те са взаимно свързани и до този момент не е оптимално това, което се случва. И повярвайте ни, последното нещо, което искаме да видим е България да няма правителство, работещо правителство. Но, за съжаление, това не става само с желание, става с политически партии, които се срещат и по тема политики, говорят с вас, говорят с социалните партньори. Само така може да се случи. До този момент, за съжаление, този песимизъм, който ние виждаме отвътре, е, че
тези срещи не се случват по този начин. Нали, има някакви пиар, съобщения и театрални постановки, но реални сериозни разговори за пръв път почнахме да водим по темата на бюджета и инициирани от Продължаваме промяната. Другото, което искам да кажа е, че говорейки за капиталовата програма и за инвестициите, всъщност вие знаете много добре, че имаше безпрецедентно високо ниво на капиталова програма миналата година с 8 милиарда. Това, което в момента финансовия министър ни представи е, че този допълнителен 1 милиард, който те очакват на края на годината, то е след предвидени 4 милиарда похарчени през декември. С други думи, ние затова и така се съмняваме, че ще бъде само 1 милиард, очакваме, че е повече, защото не знам, мислиме, че няма да успеят да ги похарчат всичките 4 милиарда, но реално тук говорим за добра капиталова програма, ако бъдат похарчени, за изкарване на 1 милион човека извън линията на бедност, което предпазва от най-крайни политически сценарии и едновременно с това реален растеж на бизнеса и за така наша добра изненада виждаме, че на голяма част от бизнеса и печалбите не са малки и ръста на печалбите и номинално и реално. Вчера имахме разговори с няколко от вашите членове, защото ни беше интересно да чуваме директно тяхното мнение и по мерките. Примерно за минималната работна заплата, която беше и вие го казахте, истината е, че след всичките удръжки това означава 550 лева реални средства на месец. При двуцифрената инфлация всеки един от нас може да си представи как изглежда един такъв доход през зимата 550 лева и как се издържа едно семейство с такъв доход или дори потреблението на един човек. Хубавата новина е, че вашите членове ни казаха, че при този недостиг на работна ръка в трудовия пазар, и затова искам след това да обърнем няколко малко и на нашите мерки, които искаме допълнително да предложим, те казаха, няма бизнес поне в основните наши производителни цехове, които да разчитат на минималната работна заплата реално. В смисъл, в момента има такъв недостиг, че ние сме много далече от тази цифра. Ако искаме дори най-неквалифицираната работна ръка, която примерно чисти цеха, да бъде на тази цена. Това означава, че реално, освен че защитаваме, може би, едни хора, които са до голяма степен и в сивия сектор, не правиме голяма щета на конкурентоспособността на българския бизнес, който е вече много над тези нива, дори на най-минималните работи. Знаете, че и ние идваме от бизнеса. Малък бизнес, като една сладкарница, плаща двойно на тази цена в момента в по-големите градове. Следващото нещо, което така искам много бързо да мина, понеже вие казахте за някои от проблемите. Ние сме съгласни, примерно, за тези 3 дни, които бизнеса плаща, че не е разумно това да продължи. И част от мерките, ето тук видях, че ви концентрирах с това изказване, че примерно, не искам, пак бидейки фокусирани на факта, че един работодател има много по-добър контрол върху собствените си служители, отколкото държавата, не казвам да се премахне изцяло, но поне да бъде намален. И едно от нашите предложения, всъщност това, което искаме да ви предложим, е от 3 дни, като първа стъпка да падне на 2 дни. Не е голяма разлика, но от друга страна е на трета от вашите разходи по тази мярка и мисля, че това е разумно предложение да отиде напред. Друга мярка, която искаме, за по-малките ваши членове, 166 хиляди да стане прага на ДДС. Това е и препоръката в Европа, но ни се струва абсолютно адекватна мярка, която ние можем да работим заедно с вас. Още, ако говорим за пазара на труда, синята карта, която от много дълго време се разисква и се говори, искаме да направим реалност и да работим заедно с вас, да увеличим възможността за допълнителна работна ръка на пазара през тази мярка. Едновременно с това искаме да улесним някои неща, които ни се струват неразумни. Например, за трудовата медицина. Искаме да започнем да направим работна група с вас. Трябва ли тази трудова медицина да е всички категории на труд? Или може да бъде ограничено до само някои от тях и да премахнем една административна тежест, която не дава реална добавена стойност
към бизнеса и към безопасността на труда. Искаме да увеличиме и да направим с вас работа по възможността за летния стаж на учениците да бъде много по-свободен и много по-отворен и да има само една, само с разрешение на родител, да може да летните стажове да се изпълняват. Това е европейски подход, който ни се струва много разумен и ще помогне на бизнеса, поне в, особено в сезонния бизнес, това ще бъде от голяма помощ. Закона за насърчаване на инвестициите, като го гледаме не като мярка само за привличане на чужди инвестиции, а като мярка за привличане на български инвестиции. И как да го направим по-флексибилен, с по-ясни възможности за това съфинансиране да се случва. Знаем, че някои от вашите членове, особено в Пловдив, доста се възползват от тази възможност за целево строене на инфраструктура, там където има нужда и града, и бизнеса. Преобразуване на ликвидациите, преобразуване на дружествата и ликвидацията, да се съкрати сроковете, да се съкратят процедурите. Знаем, че това е голям бич, като време и дължина на процедурата. Имаме и още редица мерки, които ни се струват много разумни. Но, за съжаление, това, което виждаме е, че в момента политическото говорене е взел превес от разумните решения, които всички ние трябва да се опитваме да помагаме. Ние сме абсолютно наясно, че добавената стойност в една икономика идва от бизнеса. И всъщност нашето предложение тук върви да направим в по-детайлна работна група по тези предложения, така че да свършим някаква допълнителна работа за бизнеса, но и вие да преосмислите риска. Просто ако вкарате във вашите финансови модели политически риски, осъзнаете, че може би шанса за работещо редовно правителство в този момент не е много голям, дали не е по-разумно, ограничавайки популизма и слагайки 3% дефицит да бъде реалност, дали и вие да не сте част от решението, говорейки с всички политически партии, че един бюджет за до година е много по-разумно и за еврозоната, и за предвидимостта на бизнеса. Знаете, че сме сложили мярка и като гаранция, ако цените на газа пак излязат над нивата. Ми това няма как да се случи с съществуващия бюджет. Има много неща, които за бизнеса според нас е много по-смислено да има предвидимост, особено ако популизма бъде контролиран и от всичките хора, които реално за които го правим. И ние сме на мнение, че нямаме време за чакане, нямаме време за губене и ако имаме един бюджет, който се удължава до юни месец на базата на 2022, това ще нанесе повече щети, отколкото ползи. Вие няма да имате възможността и от това допълнително потребление, което може да влезе с допълнителни социални мерки и ще увеличи политическия риск за следващите избори. Просто малко по-стратегически трябва да се мисли според нас и малко, нали, не един метър пред нас, а може би малко по-далече, така че този страх от минималната работна заплата да не е определящ в вашето решение за разделяне между финансовата политика и политическия риск, за съжаление, който ние също не можем в този момент да контролираме. Благодаря. Благодаря. Българска търговско-промишлена палата, благодарим за поканата. Макар и в ситуация, в която тази неизвестност не ни позволява да проведем разговор за това, което евентуално би могло да се случи, защото в това, което казахте до момента, ако направим една статистика, думичката избори е всъщност най-често споменаваната дума. Това, което ние виждаме, понеже имаше и такъв въпрос, как ги виждаме нещата извън на Народното събрание, действително виждаме, че към момента на хоризонта не се задава съгласие за сформиране на редовно правителство, но в същото време друга така реалистична визия, доколкото може да се така предвиди, е, че дори едни бързи избори ще дадат същата конфигурация. И от тая гледна точка, ако стъпим на тези два постамента, може би е по-реалистично да не се отива към нови избори,
а да се постигне все пак някакво съгласие, дори и не дългосрочно за пълен мандат, но да има редовно правителство, което всъщност да приеме, да предложи на Народно събрание бюджет за следващата година. Това според нас е така най-реалистичният сценарий, който би бил добре да се случи, не само за гражданите и за бизнеса, но и за самите политически партии. А иначе, действително тази дискусия е важна за нас. Аз бих споменал и една друга тема, която не беше спомената, но разчитаме на вашата подкрепа. Поне аз съм задавал такъв въпрос към господин Василев в качеството му на вице-премьер и министър на финансите по отношение на личните осигурителни вноски за държавните служители. Беше категорично казано, че нали, с визията, че ще продължи вашето управление. Това беше в средата на управлението, че от 2023 година това нещо ще се случи, защото все пак е добре частния и държавния сектор да бъдат изравнени в това отношение и държавните служители да плащат лични осигурителни вноски. Така че надявам се във вашите допълнителни предложения да влезе и това също. Със сигурност бихме го подкрепили, даже бихме го предложили, но това все пак едно управление трябва да може да го направи управляващо мнозинство. Иначе абсолютно сме съгласни. И другото, което бяхме започнали, но за съжаление беше стопирано от служебния кабинет, е редица министерства, агенции и така нататък бяха с нови устройствени правилници приети, които бяха с намален състав, увеличени заплати. Т.е. беше тръгнато по начин за оптимизиране и на състава и работа на държавната администрация, но също се прекъсна като при падането на правителството. Да, със сигурност подкрепваме това. За нас също така са важни големите инфраструктурни проекти. Многократно в срещи с политически партии съм поставил въпроса, включително и с сегашния служебен министър на финансите имахме такава среща, специално за автомагистрала Хемус, тъй като сега дискусията е там за какви наказателни производства ще стартират, но ние не сме фокусирани в тази тема. Това, което ни интересува нас е управляващите и политически партии, и тези, които са в момента имат властови позиции, да дадат перспектива и хоризонт как този инфраструктурен проект ще се случи. Това е важно за нас. Така че не виждаме, може би заради тези прогнози за предстоящи избори, че акцентът е върху социалните мерки и при вас, и в инициативата на Българска социалистическа партия също акцентът е към избирателите. Но е важно да има някакъв баланс и тези големи инфраструктурни проекти, които ще подобрят като цяло бизнес средата, съответно ще осигурят и повечето приходи, които да захранят подобни социални плащания. За нас е изключително важно също да бъде планирано като баланс. И накрая само ще кажа, че нашата позиция да подкрепим удължаването на действието на държавния бюджет в конкретната сегашна ситуация, не само поради факта, че няма редовно правителство и се опасяваме в тази ситуация да не започне действително това наддаване. Спомням си, COVID-добавката стигна до 120 лева. Сега, ако започне същото наддаване в Народно събрание, може да видим други социални плащания да отбележат сериозни върхове. Но и данните, които дадоха от Министерството на финансите за това, че бюджета е дебалансиран, и при следващ скок на социалните плащания, може би ще се наложи промяна и в данъчната система, защото за сега дълговия пазар не е източник на средства, едва ли социални плащания да се финансират с дълг. Това е абсурдно като планиране. Това също е един от моментите, които ни притесниха и всъщност ни мотивираха да подкрепим това удължаване на бюджета за следващата година, точно в тази сегашна ситуация. Благодаря. Благодаря много за изразената позиция. Всъщност се оказа, че опасенията на финансовото министерство са неоправдани, особено след ревизията на НЕСИ за БВП и след данните, които самото Министерство на финансите изнесе за очакваното изпълнение на тази годишния бюджет. Самия факт, че вчера министъра на финансите каза, че до 30 юни можем да работим с бюджета от 22-а, показва, че опасенията за някакви безумно големи плащания, които да не са покрити от приходите, няма как да са верни.
защото до 30 юни, освен вземане на дълг за рефинансиране на стар дълг, те няма да имат възможност да излязат на пазарите. Което означава, че няма как да се натрупа допълнителен дефицит. Тази прогноза, която те бяха извадили, ние имаме една презентация, може да ви изпратим, всъщност да се оказа базирана на доста грешни данни. На грешно БВП, на грешни предположения за ръст на брутния вътрешен продукт, инфлацията, съответно грешно номинално БВП тази година, много грешно номинално БВП на година. Също така този дефицит беше обусловен и от драматично разширяване на капиталната програма с още над 3 милиарда лева. Над текущите 8 милиарда и половина, които така или иначе последно, доколкото стана ясно, ще бъде изпълнена на 30-40%. Тоест, при условие, че тази програма на половина не сме успели да изпълним, да планираме до година 50% увеличение на капиталната програма, е меко казано неразумно. Така че всъщност, ако сте били базирани на тези, как да кажа, неверни прогнози на финансовото министерство, може би е добре да с вашите специалисти да прегледате новите данни на НЕСИ и да видите данните, които септември месец самото министерство изнесе и нанесе. Сега вече в октомври месец виждаме от МВФ и от Европейска комисия днес излязоха прогнозите за до година. Те са за по-малко ръст, но повече инфлация, така че от гледна точка на номинално БВП са доста близки до това, което ние изчисляваме. Ние смятаме, че има повече ръст, по-малко инфлация. Но в крайна сметка номинала е зависим от двете величини. Като се съберат двете, се получава горе-долу същото като номинален ръст на БВП за до година. Иска само да каже. Добър ден и от мен. Радвам се, че се виждаме отново, макар и по друг повод. Аз много внимателно слушам вашите притеснения и желанието да бъдем много предпазливи. Бих искал обаче да спомена едно друго притеснение, за което не стана дума до сега. Когато наближат избори, се оказва, че освен средства, които могат да отиват за социални разходи във връзка с избирателите, може да се окаже, че има средства, които отиват уж за капиталови разходи и пак са свързани с изборите. Затова е изключително важно, така както вие поставяте въпроса къде е правилната мярка за социалните разходи, по същия начин да се обърне и обратно въпроса къде е правилната мярка за капиталовите разходи, така че те действително да отидат по предназначение, а не да отидат по изборни манипулации. Значи мисля, че това е също актуален въпрос, който много се радвам, че дискусията тръгна в такава конструктивна посока, също трябва да стои на масата при тези обсъждания. Взимайки повод от последните твърдения, вижте, брутният вътрешен продукт за тази година вероятно ще е около 3% ръста. Би трябвало при такъв ръст да имаме поне нулев дефицит. А ние се борим и ще се радваме, ако е минус 3. Ако е минус 3, ще сме щастливи. Ситуацията се променя. Ние следим, днес излезеха данни за септември. Това, което ние го казваме от август, днес вече го отчита статистиката. На месечна база промишлеността, индустрията, производството е надолу. Септември. А сега сме ноември. За време сме слезли още по-надолу. Следващата година ние няма да повторим тази. Ще е по-слабо от тази. Компаниите планират минус 15% приходи в индустрията. И този ръст, който от 1,6 планира Министерството на финансите, може да се окаже даже и неконсервативен, а твърде оптимистичен. В същото време една фискална рамка от 16 милиарда нов дълг за следващите 3 години и дефицит над 6%, не знам дали ще зарадва повече кредиторите, отколкото липсата на такава рамка. И вижте, ние бяхме свидетели, вие си го харесвате този бюджет, но ние и против него се изказахме в Тристанката, вие помните. И
може да направим анализ сега какво се е случило. Всъщност пенсионната система се влуши като система. Тя беше счупена. Усили, подпомогна сивия сектор. Разкъсване на връзката между осигурителен принос и получавана пенсия тласка към сивия сектор всички работещи. И внася несправедливост, защото за различен принос се получават еднакви пенсии. И тя заличи разликата между нискоквалифицирани и среднокварифицирания труд и принос. И знаете ли, не сме оптимисти, че ще наделее разума, защото видяхме как партии с фискален разум започнаха това. ГЕРБ въведе 60 лева за всички, независимо от това имат ли нужда или нямат. И бедни, и богати. Другите нададоха. ДПС също партия с фискален разум. Нададе до 120. Не сме спокойни и не сме сигурни, че няма да се случи същото. Академик Денков, използвам случай, че тук една от 16-те ви политики е 125% възнаграждение в учителски заплати спрямо средните. Ама като влезе в зала, някой ще каже, ма преподавателските трябва да са 150 поне тогава. И ние ще го подкрепим, това, защото така е справедливо. Не може един главен асистент да получава по-малко, отколкото един преподавател. Това е факт вече. Тоест такива допълнително надавания в зала ще има много. Ще има много. Няма как да минем без това. И най-накрая ще стане това, което става обикновено. Вижте, ние нямаме страх от минимална работна заплата. Аз отправям група предприятия, където средната заплата е далеч-далеч над средната за страната и половината от нея е много малка величина. Никой не я получава. Нямам персонален страх. Страхът е за тези икономически дейности, където са взети основно ниско квалифицирани, неграмотни хора, без квалификация, които или ще отидат в сивия сектор, или ще отидат на социални помощи. И ще ходят по селата да крадат и да изнасилват бабички. Това ли искаме? Ние затова казваме да е диференцирана по икономически дейности минималната заплата. Тя, между прочим, не е толкова половината. И ще ви дам една справка от днес. 844 е половината. Спрямо средната за първото. И при това е брутна, а не основна, както се определя у нас. И директивата на Европейския съюз казва брутна. Ние трябва да определяме, когато се поставяме с средната, средната е брутна, статистиката мери брутна. Там са и класовете за прослужено време. Това трябва да се отчита или да се отменят класовете, или да се определя брутна минимална заплата, ако визираме някакво съотношение към брутната средна. Но няма такава директива, която да казва, че трябва да е 50%. И няма такава страна в Европа, която го е решила това. И по-адекватен критерий е медианната заплата, а не средната. Защото се получава и една рекурентна функция. Вдигаме минимално, тя вдига средната и така се издърпваме. Да. Тоест, ние много добре осъзнаваме, че това е един от малкото, ако не е единствен лост, който държавата има в сферата на политики по възнагражденията. И той трябва да се използва точно заради това, много умело и премерено, за да не води до обратен резултат. Ние сме номер едно като страна по съотношение минимална работна заплата към брутен вътрешен продукт на глава от населението. Тоест за това, което произвеждаме, ние сме с много висока минимална работна заплата. И сме в топ 3 по растеж през последните 10 години на минимална работна заплата. Но ползвам се случая само съвсем телеграфно. Една от политиките ви е реализирана вече за таван на цените или за регулирани цени на електроенергията. Даже според вашата политика е в излишък, ама не е излишък. Просто искам да използвам случая да кажа, че така стигнахме до средното, според бюлетина на Европейския парламент, за цена на електроенергията за малки и средни предприятия в Европейския съюз. В лева е 202 лева.
При нас 250 беше над средната в Европейския съюз за МСП-та. А за електроинтензивна индустрия, средната пак в голямите европейски държави е 135 лева. Тоест ние сме над и сега ще бъдем над тази за електроинтензивната индустрия. Това е, понеже има гласове как не може така на глупак да се раздава. Тук не е раздаване на глупак, това не са социални помощи. Това е изправяне на сбъркания и изкривен пазар. А за 160 лева, според АИКБ, поне не ангажирам другите колеги, трябва да се премине прак на регистрация по ДДС след оценка на въздействието при качването на 100. Защото той е нужда да я острият. Има и нелоялна конкуренция, има и сив сектор по този начин. Нека да се оцени тази стъпка от 50 на 100, какво е въздействието и тогава да се предприема следващата. Благодаря. Може би към приключване се ориентираме. Господин Венев, само едно нещо искам да отбележа, за да сме наясно. Макрорамка с 6% дефицит няма. Служебният кабинет направи една презентация. Това не е облечено в нито един документ, който да е прият от Министерски съвет или публикуван от самия служебен кабинет. По една проста причина, че след тази презентация не се измениха данните за БВП и съответно такова животно няма. Даже самия служебен кабинет, ако наложи същите си допускания в данните новите от НСИ, се получи съвсем различна картина. Аз имам и, как да кажа, подозрение, че една от причините да не се внася истински бюджет е тази. Че служебният кабинет ще трябва да признае, че такава макрорамка и макрокартина няма. Тя е направена с политическа цел и с цел да се промени баланса към повече социална политика и да остане стария начин на бюджетиране, който през годините, ако погледнем, 2016 година е бюджетиран дефицит от 1 милиард 800 милиона, отчетен е излишък от 1 милиард 400 милиона. Тоест, 3 милиарда и 200 милиона е разликата между програмата и изпълнението, което показва колко добре е бюджетирало Министерството тези години. 2017 е 2 милиарда и 100 милиона разликата. Пак по-малък дефицит от предвидения. 2018 е 1 милиард 200 милиона, по-малък дефицит от предвидения. 2019 е 1 милиард 300 милиона. Така може до 97 да стигнете, се има надвишаване. Това се опитвам да кажа, че числата са изначално сбъркани, а самия процес на планиране в Министерството е страхотно консервативен. И винаги говориме с милиард, 2 милиарда, 3 милиарда разлика в планирането спрямо реалното изпълнение. Така че тези притеснения, според мен, са силно неоправдани. А и наистина такава макрорамка просто няма. Добре, ако искате, аз предлагам по част от темите, които са извън 16-те точки. Само господин Василев, ако позволите, две думи, само две бележки. Станислав Полтончев, заместник председател на Българска стопанска камера. Аз ще взема повод от вашето изказване, което беше според мен важно, че няма как да влезем в еврозоната с удължителен закон за бюджета. Вероятно няма как да влезем в еврозоната, ако и поне през половината от следващата година нямаме редовно правителство, защото все пак някакво правителство трябва да поеме ангажимент да изпълнява какъвто и да е бюджет. Ако имаме редовен бюджет, би следвало такъв ангажимент да поеме редовно правителство, а не да разчитаме то да бъде изпълнявано от служебно правителство поне още 5 или 6 месеца. Тук ще изкажа и още една така малко спекулативна теза, тъй като говорихме и за Шенген. Няма държава, която е членка на еврозоната, която да не е член на шенгенското пространство. Изключението е само Кипър. Но разбираме, че Кипър няма сухопътна граница с никаква една друга държава, членка на Европейския съюз. Така че много е важно какво решение ще вземе Нидерландия декември месец. Тъй като ако ние не влезем в Шенген тази година, е много вероятно да не влезем в еврозоната до година, от 1 януари 2024 година, независимо какви са ни бюджетните показатели. Сега дали трябва да купим техните самолети, не мога да кажа. Вероятно няма нищо общо, но това е тема и беше хубаво, че парламента излезе с писма.
да, през изминалата, вчера, така че да все пак да се повдигне отново тази тема. По отношение на това, което каза господин Петков за към полугодието, че имаме на 5% ръст на брутния вътрешен продукт. Очакванията на Министерството на финансите към края на годината са за 2,9. Мисля, че Европейската комисия ни дава малко повече, 3,1 от днес, нали, като съобщение към края на годината. Но по-притеснителното е това, което показа като данни НСИ вчера. А именно, че с всичките увеличения на пенсиите, включително с увеличението на средната работна заплата, тя вече расте на годишна база към септември, спрямо септември миналата година 15,81%, като в обществения сектор 12,4, ако не ме лъжи паметта, 15,2 в частния сектор сме увеличили. Само за месеца е 5,55. Въпреки всичко това, ние имаме спад на потреблението на хранителни продукти и напитки с 2,8% на септември спрямо септември. И т.е. спад в оборотите, не говорим в количество, което би трябвало да включва инфлацията в себе си. Това показва, нали, наред с спадовете в промишленото производство, че тези политики по доходите може би не дават този ефект, който очакваме в малко по-дългосрочен аспект, или просто гражданите и работниците и служителите са настроени песимистично за това, което ги очаква, и спестяват не знам каква част от пенсиите биха могли да се спестят, разбира се, дори и при сегашните размери. Но реално средната работна заплата в момента, брутна момент само да го видя, вече е 1787 лева и няма сектор, който е с под 1000 лева брутна работна заплата. И тук въпросът не е за това дали бизнеса го е страх от минималната работна заплата и дали да я има, а всъщност тя как да се определя, дали да е административно или, както казва Европейската директива, това да става в преговори между работодатели и синдикати. И дали работната заплата трябва да е една за държавата или трябва да се определя по икономически дейности, което ние смятаме, че е по-правилно. Благодаря. Само да адресирам, без тук, че трябва да внимаваме с имена, но един от главните европейски лидери по темата Шенген в един разговор лично сподели, каза ще ви кажа истинския проблем. Вика, номинално вие сте си спазили много от критериите, затова няма две мнения. Реално обаче ние се притесняваме, че за 10 години преди вашето правителство това номинално спазване беше реалност, а и Росенец беше отворена врата на Европейския съюз без контрол. И капитан Андреево, ние много добре вика, не сме сляпи, знаеме какво се случва. И всъщност най-големия риск, който той каза, и пак се опира до политически риск, е ако случайно, и тук ще си позволя да го споделя, ако случайно ние отвориме Шенген и господин Борисов се върне, нас ни е страх, че ще сме отворили вратата за един човек, на който му нямаме доверие. И за съжаление, каквото и да се говори в следващите месеци, аз ви гарантирам, че докато този политически риск от страна на тези няколко европейски лидера, които това го осъзнават, не се елиминира или не се затвори, всичко друго ще бъде едно очакване на нещо, което за съжаление няма да се случи. Говори се теми, ама те имат конкурентно предимство да са входа на Европа, затова не искат втора врата от изтока. Това не е вярно. Истината е, че нашата възможност да сме врата на Шенген от изтока най-малкото може да бъде и в координация с европейските партньори. Знаете, ние сме говорили не веднъж и за логистично летище в Пловдив и така нататък. Така че това не е истинския проблем. Истинския проблем е, те не вярват на част от съществуващите играчи, които за години наред те са се срещали и ги познава много добре, и страхът те да се върнат в този момент не им позволява да предприемат тази мярка. Това беше лично не преразказвам тук в този разговор. Това е едното. Да. Второто нещо, искам да ви кажа, че това, което и вие казахте за доходите. Наистина растежа на минималната работна заплата е този процент, който казахте. Но ако го погледнете на 3 годишна база, ще видите, че всъщност растежа на минималната работна заплата не изпреварва инфлацията. И големия проблем и за вас, и за нас, и за всички ни като българи, е, че
Ако не се движиме в синхрон, има голям риск едни хора просто да изпаднат от линията на нормален обществен живот. И всъщност това тяхно изпадане ще доведе до по-страшния сценарий, който и господин Велев сподели. Така че тук сме с вас, ние сме от бизнеса, но ако една малка сладкарничка може да си позволи 1200 лева минимална работна заплата, мисля, че но и в други градове, насякъде, мисля, че 550 лева нетна заплата, реално мисля, че не е това критичният фактор. Още последно нещо искам да адресирам, понеже аз имам доста добри разговори с част от веригите, хранителните вериги. Прав сте, че потреблението се е сменило като концепция, но това поне, което на мен ми репортуваха преди една седмица, казаха ми, че общите пригоди в тези хранителни вериги се увеличават. Проблема е, че в реалните брой продукти, с други думи, реалното потребление, в някои по-малки градове намалява. С други думи, още не сме изостанали и кошницата се намалява, броя на покупките се увеличава, всички тези неща ги знаеме, но дори с тях, като обсъдихме тези мерки, те нямаха страх от тях. Напротив, казаха, това потребление, което вие бихте вкарали с тези мерки, би ни помогнало много и в следващата година. Така че опитваме се да си говориме с вашите членове, преди да предлагаме просто някакви мерки. Да, знам. А искам да кажа, че сме в една лодка. Това искам да споделя. Тук професор Денков и после господин Василев и... Съгласен? Съгласен? Не. Но искам да кажа, че... Да, не. Съгласен съм. Но искам да ви кажа, че не ги създаваме тези политики само в рамките на тази сграда. Говориме си активно с хора от бизнеса и се радваме. Ние затова ви поканихме и вас, защото тази представителност всъщност ни дава този диалог да можем да продължим. Но едно съм сигурен. Това, че всички искаме да сме здрави и богати. Но ако... нали, това е, обаче в случая политическия риск и финансовия риск не е задължително да са свързани. Ако е, в едното нямаме пълен контрол. Това е какво, дали ще има правителство или не. В другото можем да имаме контрол, ако работиме заедно, дисциплинирано и с нормалните корекции от вас, като хора, които трябва да разчитат на тази стабилност и на тази предвидимост. Извинявайте, че за втори път ще взема думата, но така няколко точки се навързаха, които ми се ще да ги събера в едно. 2017 година, януари, като станах служебен министър, първият човек, с който се срещнах, беше господин Васил Велев, който дойде заедно като представител на работодателските организации и каза, първите му думи бяха, ние имаме голям проблем с кадрите, трябва да работим заедно. Чудесно. Сега казвате, не искаме и бихме подкрепили да има 150% заплата на преподавателите. Я съм напълно съгласен. Даже и по-висока трябва да бъде. Но когато трябваше да решаваме проблема как да осигуриме тези преподаватели да имат качеството, с което да заслужават тази заплата и те да подготвят студентите по начина, по който вие искате да бъдете, от всички вас имаше само един човек, той е на вашата маса, който всъщност се опита истински да ми помогне в това отношение. Защо го казвам това? Защото за мен действително е парадоксално, познавайки ви вас от тези разговори, познавайки хората на тази маса, да се оказва, че ние често си говорим по-добре, по-съдържателно с синдикатите, отколкото с вас. Всъщност, ако се замислим малко, няма никаква причина да е така. Причината е, че така както ви имате критики към нас, че може би не сме чули вашите притеснения, добре е да чувате и вие някои от нещата, които казваме по-внимателно и да продължи този разговор, защото аз веднага ще кажа до какво водят тези 150% за преподавателите, които за вас изглеждат абсолютно очевидни. За разлика от училищната система, където имате брой ученици, брой паралелки, брой учители за паралелки, във висшето образование ние нямаме никаква регулация. Това означава, че ако ние приемем буквално това, което казвате, без никакви други мерки, каквито в момента няма,
Всеки един ректор ще е заинтересован да назначи колкото може повече хора, за да получи съответния бюджет. Така че както вие имате проблеми, така и ние виждаме проблеми в тези постановки. За мен е изключително важно този разговор да продължи в дълбочина, защото резултатите могат да бъдат много, много положителни за България. Ако ми позволите само и от името на Съюз за стопанска инициатива да взема думата. Васка Бакларова, председател на Съюз за стопанска инициатива. Анализирайки всичко, което колегите казаха, да, това е така, но нещо друго ни притеснява. Защото тук не си говорим за възможността наистина да има редовно правителство. Защо вие налагате тази идея, че най-вероятно няма да може да се споразумеете? Защото ние бизнес имаме нужда от сигурност. Да, по време на заседание на Тристранния съвет ние подкрепихме актуалния бюджет, т.е. удължаването му, което е направено именно от вас. Защото ние не видяхме нищо по-разумно. Т.е. ако ние видим нещо по-разумно, да, бихме го подкрепили. Но към момента това няма. И тук можем да си говорим за еврозона, можем да си говорим за ОИСР, но разберете, вие също говорите с европейски лидери. Те не ни взимат на сериозно. Това не е нормално две години ние да нямаме редовно правителство, да сме от избори в избори, така че по-скоро тук е редно да помислим, без значение коя от партиите, какво ще вземе, но ние да имаме редовно правителство, за да имаме сигурност. Тук говорим за една липса на сигурност в икономиката. Вие говорите за инвестиции, вие говорите за град Пловдив. Да, там наистина живота е много по-красив, но какво се случва в град Плевен, какво се случва в град Велико Търново? Ние трябва да мислим за България мащабно. Да, вие казвате, не за 2 месеца напред. Ние също мислим за 5 години напред. Да, но ни липсват икономическите политики. Вие казвате, по-добре се разбирате с синдикатите. Разбира се, днес има протест, вие ще им дадете 850 лева. Минимална работна заплата, която за нас не е проблем като работодатели. Въпросът е обаче, къде са дългосрочните икономически политики за следващите 5 години на страната ни. И да, такова едно транспортно летище в Пловдив, разбира се, че има нужда. Но нека да помислим и за Северна България. Благодаря ви. Благодаря и аз, колеги, когато бяхме в редовния кабинет, имаше редица политики, които бяха дългосрочни. Редица проекти, които са започнати. Като започнем от достъпа на българския бизнес до пристанища в Средиземноморието, минем през проекти, които бяха договорени в ПВУ. Оперативните програми бяха отворени. С Румъния, знаете, проведохме доста разговори, за да може да се отпуши възможността политическата за това да има не само още един мост в Русия, да се свържат де-факто двете страни на Дунава по цялото му протежение. Защото не е нормално в един град да има 5 моста, в 400 км река да има 2. За съжаление на изборите, ние получихме втори резултат, което автоматично означава, че ние сме опозиция. Има победител в изборите, хората избраха първа политическа сила, тя трябва да положи всички възможности да сформира кабинет и да управлява, защото начина по който тази политическа сила управлява, ние сме дълбоко несъгласни с това, че страната трябва да се управлява по този начин. 12 години го наблюдавахме и сме тук, където сме, и не мисля, че всички сме щастливи от това нещо. При условие, че ние сме толкова дълбоко несъгласни с начина, по който се управлява страната, няма как ние да управляваме с тази политическа сила, под каквато и да е форма. Няма как да се правят капиталови инвестиции и 40% се изнасят в чували. И ние да сме част от такова едно управление, просто е невъзможно. Защото ние смятаме, че всеки лев, който държавата харчи, който го е взела от бизнеса и от гражданите, трябва да бъде инвестиран по правилния начин и да отиде за това, за което е инвестиран. Няма да влизам в политическо говорене за всичките безобразия и разхищения, които са се случили. Знаете, че в една също толкова сложна ситуация миналата година ние успяхме да сформираме кабинет. С партии, които не си говореха. С партии, с които трудно се работи. Виждате, че и в момента имаме трудности с някой от тях да работим. Въпреки това, направихме усилие, поехме политическия удар да работим с нали,
един кабинет, който е много сложен като коалиция, много нестабилен. Това се виждаше през цялото време, защото точно това беше необходимо. Идваше COVID-криза, идваше енергийна криза, случи се и война. Но в момента с 53 депутати ние не виждаме как можем да намерим каквото и да е стабилно управление, което всъщност да сглобим каквото и да е стабилно управление, което всъщност да може да даде тази предвидимост и да заложи тези политики, при условие, че има такова дълбоко разделение в разбиранията за това как трябва да се харчат публични средства и как трябва да се управлява държавата. И дали държавната администрация трябва да се раздува и да се използва като гласоподаватели по време на избори. Или трябва да бъде съкращавана, да електронизирана, да стане по-ефективна и да и се вдигнат заплатите, без да се раздуват разходите. Т.е. щата, който е съкратен, същите пари да се раздат на по-малко хора, но те да вършат повече работа, което съвсем различна философия на управление на държавната администрация. Примерно. Но вие видяхте, че ние тръгнахме в една посока. Тази посока беше спряна. Гражданите казаха, не, ние искаме да вървим в една друга посока. И всъщност една от причините толкова често да чувате избори е, че ние сме конструктивна опозиция. Казахме, тези политики ги подкрепяме. Ни не интересува кой ги е предложил. Видяхте, че редица решения, които бяха предложени от ГЕРБ или от Демократична България, или от БСП, ние ги подкрепихме, защото смятаме, че са добри за страната. Нямаме желание, някакво собственическо чувство, нали? Ако нещо е добро, го подкрепяме. Но нас ни е отредена ролята да подкрепяме. Където можем да се опитаме да организираме процес, за да се случи нещо, което смятаме, че е добро за държавата и намалява рисковете. Но основната роля е дадена на ГЕРБ. Те трябва да сглобят коалиция и да управляват. Или да кажат, че не смятат, че държавата трябва да се управлява по начина, по който те са управлявали, че това е било грешка. И да тръгнем да управляваме държавата по някакъв нов начин. Но второто не го виждаме да се случва. За съжаление и първото не го виждаме да се случва. Да сглобяват коалиция и да управляват. Това, което чувате, не е нежелание да се сглоби кабинет, а за съжаление все по-голям песимизъм, че такъв ще може да бъде сглобен, наблюдавайки какво се случва. Иначе сме напълно съгласни с вас, че според нас трябва да има стабилно правителство и ние имаме много ясна представа как според нас държавата следва да се управлява. Ако се стигне до втори мандат, това ще го предложим на българските граждани и на партиите в парламента, но позволете ни да бъдем скептични, че то ще бъде прието. И това е следствие и на изборните резултати. Така че не го приемайте като нежелание от наша страна, просто като разчитане на реалностите, такива каквито са те към момента. Много ви благодаря за срещата и се надявам да продължим диалог и работните групи. Ние сме готови и отворени това да го направим. Тези предложения не са просто да си говорим, искаме да свършим работа от тази си позиция, да направим максимално... Господин Василев, един въпрос, само не бързайте така. Служебният министър на енергетиката е разпитан...